Аз какво казах? Евроизборна. Глупости. Имаш проблем, уши нос гърло. След като цяла вечер отговаря на журналистически въпроси, Бойко Борисов даде думата на Цветан Цветанов. Ето как. Дори да се наложи икономическа криза и политическа. Да, отговаряйте ми това. Какво не дочух добре? Да, отговаряйте ми това. Не, човек. Не може да е това, което си мисля. Не. Понеже гледаме и не вярваме на ушите си, предлагаме 3 възможни отговора. Отговор А. Да, отговаряйте ми това. Отговор Б. Да, отговаряйте ми това. И отговор В. Да, отговаряйте ми това. Според мен верният отговор е Б. Да, отговаряйте ми това. Да, отговаряйте ми това. Да, отговаряйте ми това. Вашите отговори може да давате на нашия сайт gospodari.com. Но дори да е казал това, което си мисли ние, Бойко Борисов просто не е искал да остане по-назад от Сергей Станишев. Нека си припомним какво прошепна той преди време в парламентарен контрол по БНТ1. Точно когато опозицията си мислеше, че го е притиснала до стената, министър-председателя ги погледна право в очите и прошепна. Можем само да гадаем точните думи на премиера, но те поразително приличат на шеви. Възможно е, разбира се, думите му да са били правя всичко за страната, Ни позна. или кабинетът е стабилен, или поздрави майка си от мен. Просто на нас с историка така едни други думички, разбираш. Ай, почвай ти, бе. Рачко, днес сутринта ми се наложи да си завърша колелото пред парламента.